глупости. Вярвахте ли, че комунизъма може да падне? Вярвахме, че Бог може да направи чудо и нашата молитва има сила. По това време, ако кажеш на някой комунизъма ще падне, като пророческо изказване, какво ще ти отвърне? Само през 1945 година заради вярата си са осъдени 152 души, като 13 от тях са осъдени на смърт. Някои губят живота си, други са изпратени в лагери, трети завинаги спират развитието си. Много хора от тях бяха интернирани по няколко пъти. Държавна сигурност контролира не само православната църква, но и останалите традиционни вероизповедания. Пастор Христо Количев от Първа евангелска църква в София не предава вярата си. През 1984 година службите започват да го привикват в опит да го убедят да отстъпи амвона на човека, посочен от Държавна сигурност. Количев отказва и е осъден на 8 месеца затвор. Всяка проповед те трябва да я представят преди да я проповядат в Държавна сигурност и те да направят проверка, коя дума да махнат, какво да променят. И не им е било никак лесно да проповядат Словото по начин, по който да докосне сърцата ни и да направи едно духовно семейство. Те са се умяли да съхранят вярата през ония години и всъщност и моето сърце, защото аз съм бил младеж. Щом нямаш пари, какво ще речеш ти? Ти нямаш право да решаваш! Младежи в времето на тайната църква и на подземната църква, на тайните домашни групи. Младежите от църква обикаляха по християнските си домове и пееха рождествени песни и така веднъж след едно коледуване решихме, айде да идем на православна църква. Една полицейска кола пред православната църква и ни събират паспортите да проверяват кой ще влиза в нея. Вау. Така беше. Най-вероятно сте изговаряли комунизъмът ще падне там на планината в молитвената стаичка. В нашата група го говорихме и го вярвахме и го прокламирахме. И се случи. И се случи. Нашите гости са пастор Милко и Силвия. Добре сте дошли в нашото студио, както и в този епизод. Имахте ли свободата по това време? Какво се сещате като изцяло? Ние нямахме свободата, бяхме презирани, защото първо не бяхме православни, второ беше и комунизъм по това време, така че двойно се натрупваше презрението към някакви християни и то не са и православни отгоре на всичко. Имам спомен как нашите родители са приютявали мисионери, които са носили Библии нелегално и това беше с риск направо за свободата ни, за живота ни, за всички, да. И аз съм виждал тяхното посвещение и винаги съм уважавал, разбирайки в каква страна живееме, че всъщност те са го правили от сърце. Ти беше младеж. Как това се отрази в твоя живот? И с твоите приятели най-вероятно? Или се пазеше в тайна? Във всички градове нашите родители си имаха приятели. Да. Ние също оформяме приятелства с израстването ни. Но в всеки, който град отидеме, почти по-главен град, имаше вече църква. И когато пътуваме с колата, било на море, било по някакъв друг повод, дори да се случи нещо с автомобила, знаеш кого да се обадиш. И ние си ходехме така на срещи на различни вярващи. И аз като младеж имаше двойственост в сърцето ми. Хем усеща, че си презрян от света, хем от друга страна си давам сметка, аз имам повече приятели от моите съученици. Да. При все, че се чувстваме като хора малко избутени страни, като презряни, като хора, които да. Така че това, че сме имали общение и приятелство или семейна среда с познати вярващи в други градове, пък и в нашата църква, разбира се, ми даваше една подкрепа и аз много горещо насърчавам всички семейства да водят децата си, младежите си на лагери, християнски събирания, конференции и да запознават децата си с своите приятели, където имат такива, защото това изгражда една много стабилна среда за младите хора, да знаят, че те не са сами. Това, което ви обединява именно е Христос, Святия Дух, нещо, което не те е обединявало с приятелите в света. Точно така. Ние си имахме среда и знаехме, че тази среда е Божия дом, църквата, вярващите, понеже така ни учиха нашите пастори, за което сме много благодарни. Между другото, искам да отдам респект към нашите пастори, които бяха наши пастори по време на комунизма. Хич не им е било лесно. Защото всяка проповед те трябва да я представят преди да я проповядат в Държавна сигурност и те да направят проверка, коя дума да махнат, какво да променят. И не им е било никак лесно да проповядат Словото
по начин, по който да докосне сърцата ни и да ни направи едно духовно семейство. И въпреки това напрежение и тия незгоди, те са се умяли да съхранят вярата на църквите през ония години и всъщност и моето сърце, защото аз съм бил младеж. Разбирам ви и стоя тук с огромен респект към хора, които са преминали през комунизма и в момента, реално погледнато, бих казал, че го оценявам това, че живееме в време, което имаме свободата, в кавички, на словото. Предполагам, християнството за вас значи едно, всичко това, което сте преживели, и това, което за мен значи, да, определено пак е Христос, но може би видяно от друга гледна точка. Исках само да вметна, той спомена за това, че семейството му са посрещали мисионери. Мога да кажа, че и нашия дом беше като средище, където идваха мисионери, носеха книги. Но преди да дойде този момента, в който аз имах един период, между другото, в който така някакси приятели, съученици бяха така, ми повлияли, излизах и с тях. Но в един момент някакси Святия Дух, аз го давам това на него, ме докосне и ми показа всъщност колко е фалшиво всичко в света. И че истинската любов, приятелство и приемане мога да го намеря единствено в църква. И тогава аз отидах в църква вече съвсем съзнателно посветих живота си на Бог. Влиянието, аз осъзнавам, че за днешните млади хора е много сложно, в смисъл, че има изключително много изкушения в момента в света. И те наистина могат много лесно да се повлияят и да залитнат. Но и по наше време имаше такива неща. Точно това ще да питам. Според вас, преди ли е имало повече изкушения или сега? Сега. Сега сигурно има повече. Сега просто с един клик на пръстите ти можеш да гледаш каквото искаш и каквото трябва и каквото не трябва. Дъщеря ми имаше едно такова изказване, че информацията е на върха на твоите пръсти, просто на телефона. Можеш да разбереш абсолютно всичко, както полезна, така и вредна. Така. Точно така, и това, което виждаме, че в момента светът работи с подсъзнанието на хората. Да. Нещо, което допреди това не са успели да го усъвършенстват по начина, по който го правят сега. Чрез медията, чрез това, което се споделя. Именно ние за това правиме, както има и супер много други християнски подкасти. Целта на този подкаст е да може историята на един човек, който е преминал през много, да стигне до сърцата на хората, за да може да бъдат докоснати и да оценяват това, което са видели, и именно да бъде и също начин тяхната вяра да се повдигне. Да. И ние ходехме тогава, значи колко пъти ходихме на църква сега? Имаше неделя, имаше сутрешна и следобедна служба. В сряда имахме вечерна служба, в петък имахме вечерна служба и в събота младежко. Младежко. И ние ходихме на църква и учехме и работехме, нали. Също така, на нас младежкото не ни стигаше. Ние отделно младежите се събирахме на домашна група. Имаше и домашни групи. Той сега ги има, но тогава са били по-ценни. Да. Те и сега са стойностни, ако наистина фокус е Исус в тях. Но ние тогава имахме, не знам, голям глад за Господа. Много пъти ме питат: ами ти как се запозна с него? За какво си говореше с него и така нататък? Когато ходих на църква, когато ходихме на тия групи, мене толкова ме вълнуваше Исус и това, което е направил, неговото дело, че толкова ме вълнуваха нещата, които разкривах в Библията, когато я четях, че ние разговаряхме за такива неща. За Словото. За Словото. Словото беше това, което ни събра, бих казала. Аз се бях нагледала преди това в тинейджърските години, защото те си такива на всякакви фалшове в училище, сред поколението, което бях, нали, невярващите. Съвсем нормално, да.
И наистина вече не ме вълнуваше нищо друго, освен Исус. И може би това е една тайна, че когато фокусът ти е Исус, се събираш с такива хора, там ще срещнеш и човека, който е от Бог за живота ти. Амин, амин. И сега, как се случи от една възраст, в която имате приятелство, в нещо повече? Значи, аз така съм възпитан да съм сериозен в тия неща, защото аз съм видял много мои приятели в 50-на църква, в вярата, които са непостоянни и почват с едно момиче, нещо не се получава, почва с друго момиче и мен това не ми харесваше и аз имах в сърцето си купнеш, викам с което момиче се хвана, с него искам да си бъда. Да. Нямах желание да сменям приятелство или да проба грешка, такива неща, не ми беше отвътре. И когато всъщност 3-4 години по-късно, след като връщам историята, аз се видях и я харесах, и тя дойде на църква, викам, значи Господ ми дава шанс, както Гедеона сложи руно, нали, да провери дали това, което той му казва е правилно или неправилно. Знак, да, така. И тя като изчезна, викам сега, какво да направя, нали? Обаче като дойде 4 години по-късно, аз почнах да бъда приятел с нея с сериозни намерения. Между другото, в нашите църкви по това време, сега не знам как е, но по това време имаше едно табу. И табуто беше, че никой не трябва да знае кой с кого дружи. До момента, в който обявят годежа, че е станал. Което слага голямо напрежение върху младите хора, защото те се крият от другите си връстници, от вярващите, от църквата. И те не могат да изградат сериозно приятелство, с което да се опознаят свободно и спокойно, без някой да ги изклюкари нещо такова. Да. И аз реших, че няма да робувам на тия скруполи и почнах най-така безцеремонно да дружа с нея, след църква да изпращам, защото, нали, редно е, особено ако е късно вечер, някой да се погрижи. Да не е сама по рейсове, тролей и така нататък в София. И така, че аз имах това сериозно отношение и когато бяхме вече приятели, може би няколко месеца, аз тогава и казах, виж какво, Силви, моето намерение е сериозно, моето приятелство с тебе не е просто така да си играеме. Аз имам сериозни намерения. Ако ти си съгласна да продължиме нашето приятелство с такава цел да станем един ден семейство, защото тогава бяхме деца, 16 годишни, и трябва да станеш, нали? Трябва да минеш казарма, тогава имаше казарма и такива работи. Да. И тогава питах, съгласна ли си нашето приятелство с такава идея да продължи? И тя се усмиха сега. Тя ме пече на бабен огън, образно казвам. Защото на следващия ден ми отговори, чак и аз, нали, трябваше да чакам. Нали? Тази вечер е била... Бързо е било, как на следващия ден хората чакат своите. За мен е цяла вечер, за мен как е. Тоест тя можела да каже да веднага, но вика малко да се помоля. Или па да пита мама и тати, или там който ще бъде. Но така беше моето отношение и аз със съзнателност прегазих тия табута и не плащах данък хорско мнение, кой какво мисли. Някои така ми се подиграваха, като искаха да ме смират малко, много да не го правя явно. Казаха ми, че съм файтоджия, какъв ли не, че разкарвам, нали, хората по домовете. Но мен това реших, че няма ми пука. Но това е правилното. Абсолютно, просто не робувах на религиозни скруполи. Това са религиозни неща, които всъщност ограбват младите хора и не могат свободно да се опознаят по един добър правилен начин, като ние решихме, че ще живеем в чистота и святост. Нали? Нещо интересно, което стана в моето детство, аз откак се помня хода на църква, и винаги съм вярвал в Господ Исус Христос и в Библията, и в библейските истории, но никога не бях видял някакво чудо, което да потвърди така, нали, чудесата в Библията, живота описан в Словото. Обаче, нашите родители имаха приятели, познати, които бяха сериозни вярващи, които имаха много опитности. Да. Много хора от тях бяха интернирани по няколко пъти и гонени от комунистите. И въобще те разказваха своите опитности и своите чудеса, които са преживявали, как Господ ги е избавил, как им е помагал. И това много запали моето сърце.
Да знам, че има Господ, въпреки че в църква не съм видял чудеса, да продължа да вярвам и да искам да видя Неговото движение, Неговото действие в нашия живот. Имаше една възрастна сестра Калиманка, тя разправяше как е била в Аушвиц и тък му щяла да я хвърлят в пещите и е дошло освобождението. В смисъл, и руската армия, и американците са дошли и са освободили фактически. Да. И такива много чудеса са разказвали, които впечатлиха сърцето ми. Свидетелство. Точно така. Един такъв човек беше брат Младен Младенов. Той беше така... Той все още служи човека и е голямо благословение за нас. Ние го приехме като духовен баща в този смисъл да ни разказва за чудесата, които Бог е правил в живота му. И даже си спомням, толкова много исках да бъда покрай него, защото той не се движеше официално, защото беше интерниран, беше преследван и трябваше да имаш специална система, за да заобиколиш тези, които са доносници и така нататък. Ние бяхме развили много нашето усещане за тия, които са поставени лица в църква, защото имаше много такива. И ти трябваше да ги разпознаеш кои са и да знаеш какво да говориш пред тях. И... Разпознавахте ли ги? Разпознавахме ги, да. Имаше някакъв си знак, нещо. Да, то се усещаше, нали... Духът се усеща. Точно така. И толкова исках да бъда с него в негова среда, където той споделя в домашни условия опитностите си, че викам, Господи, как да се доближа до него, нали? Това е копнеш на моето младежко сърце и разбрах, че грамофона му е развален. И аз викам, Боже, не знам как да го правя този грамофон, но искам да го оправям само и само да бъда по-близко до него и да имам някакъв контакт, нали? И го взех и го направих, слава Богу, Бог ми даде мъдрост, но искам да кажа с какво сърце съм искал и съм копнял нещо истинско. Защото ти четеш Библията, ходиш на църква 5 пъти в седмицата, четеш за чудесата и знаменията, обаче не ги виждаш в църквата по този начин. Да. Обаче в свидетелството на хората, в личните има такива неща. И аз копнех за истински взаимоотношения с Бога. И стана така, че той по това време заформи една група, молитвена група. Коя година се случва това? 83-та, 4-та, там някъде. Пак в същото... Да. Малко по-рано, но оттам премина вече в... Четвърта нататък. Ориентировъчно това е преди вие да се оженете. Да. И фактически по този начин аз почнах да имам среща с такива хора. Също моите родители са ми разказвали, че в нашия дом, дори дядо Костадин Томов е идвал много често, но аз не съм бил роден тогава, преди това още. Което показва, ако не знам дали се чували за него, но това е голям Божий служител, който е живял в началото на времето на комунизма и преди това е една книга има за него написана. Ако някой знае и е чул, ще знае за какво става дума. Уникален Божий служител. Много чудеса има много чудеса. Просто имало случай в неговия живот. Той от православен е станал евангелски вярващ с много силни чудеса и той имал много силни чудеса в живота си. И в една от войните той е бил в казармата. Не, в казармата във война е участвал. И понеже Бог толкова явно е показвал, че е с него и че го води, че целият му взвод са почнали да го слушат него, защото са попадали в ситуация, в която изпращат на едно бойно поле 6 взвода да очистят и да осигурят едно поле, защото е било много стратегическо и важно. И 6 взвода преди това са били избивани до крак, защото е едно открито и врага ги цели директно може да ги унищожи. А те са трябвали да превземат това място. Да. И те са знали, че тяхният взвод е следващия. И просто са знали, че отиват на сигурна смърт. Така стоят нещата, защото 6 взвода преди това са били избити, не са успяли да съхранят и да си периметъра. И началник или командира на ротата или на взвода вика, дава управлението на дядо Костадин. Той да казва, а той си е обикновен войник. Да. И Святи Дух така го е водил, че му казва, излизайте, копайте и правете окопи. И те излизат копаят. Прибирайте се в един момент, казва, те се прибират, тогава дъжд от куршуми и бомби падат на тия неща. И те успяват да си свършат своята задача, без да загубят един войник. Wow. И всичко е било под водителството на Святия Дух.
И такъв човек, нали, идва в нашия дом, нали, и аз като се чел книгата, и като знам, че той е бил в нашия дом, викам, бре, Господи, имате със сигурност, искам този живот. Живот на чудеса и свидетелства. Ще стигнем до там и вие да си разкажете вашето свидетелство за Божия слава, но нека да продължиме до момента, в който вече вие сте заедно като семейство. Когато сте били в София, как продължи вашият семейен християнски живот? Има един много важен момент, в който ние, докато бяхме приятели с сериозни намерения, както вече казахме, Святия Дух вложи в нашата младежка група силен копнеж да се молиме за България, за съживление, за падане на комунизма. Да. И другото, което се молихме е Господ да обърне ислямския свят. Да. С докосване от Господи с благовестието. И от 84-та до 89-та година ние бяхме подтикнати от Святия Дух и ние се молихме много усърдно за тези промени. 5 години наред. Точно така. И фактически всяка събота вечер до неделя сутрин цяла нощ молитва. Вярвахте ли, че комунизъма може да падне? Да. Вярвахме, че Бог може да направи чудо и нашата молитва има сила. А за вас беше ли нещо невъзможно да стане възможно чрез Божията сила? Значи по-човешки може да си представиш, че може да си мислиш, че това е утопия. Как може да падне комунизъм? Обаче в духа ние го вярвахме. И се молихме с това отношение. И мога да кажа. Вярвахме. Бог има пръст в тази работа. Абсолютно мога да кажа, защото цяла нощ молитва и след това отиваме на църква в неделя и след това вече кой откъде е. И вече имахме моменти, в които ако имаме ваканция, почивка, в която може да делиме за 10, за 15 дена, поне 2-3 пъти най-малко сме правили такива време за пост и молитва и за ходатайство за България. А добре, как се роди това във вашето сърце да се молите против комунизъма? Роди се от свидетелствата на тия брати и сестри, които бяха гонени, преследвани, че знаехме чудесата, които имат. Да. И по някакъв начин Святия Дух сложи това в сърцето ни. По-човешки ти може да кажеш, вие сте ненормални, как може да вярвате за такива работи? Обаче в духа ние вярвахме, че е възможно и го правихме водени от Святия Дух. Имаше голяма разлика между това, което по-човешки може да си мислиш и това, което в духа се случваше. Копнеехме за свобода. За духовна свобода и за свобода на словото. Защото малко или много ние по някакви начини стигаха до нас видеокасети с проповедници, с филми и виждахме, че навънка има такава свобода, при нас нямаше. Естествено, поради режима, под който бяхме. И затова решихме, че начинът е просто да падне молитва е ключът. И това е едно свидетелство, което разказвате сега в момента. Това е голямо чудо, защото... Да. Но аз съм сигурна, че ние не сме единствените, които сме се молили за това. Че много Святия Дух е вложил в сърцата на много християни да издигат тая нужда. И в крайна сметка ние бяхме и свидетели на падането му и на това, което се случи. Имаше много възрастни вярващи, които ни подкрепаха, както брат Младен, и той в един момент така вадеше такива тетрадки, в които те са писали пророчества за бъдещето на България. Написани 30-40 години преди този момент, за който говориме. Тоест, това са пророчески думи на вярващи хора, които са доказали, че Бог е доказал, че Той се движи в живота им и че има плод от взаимоотношението им с Господа. И тези пророчества бяха, че в България Господ ще излезе съживление 7 пъти повече от това, което сме виждали в чужбина. Но ще бъде за кратко време. Това не ми харесваше, но ние бяхме запалени да се молиме, да видим тази трансформация, тази промяна. Пророчеството беше, че ще има съживление в България. Много силно, по-силно отколкото в други страни, но ще бъде за кратко време. И това пророчество може да е казано преди 30 години, както спомена в тетрадките записани. Да, вече има над 60 години, откакто това всъщност Бог е говорил на някои вярващи хора. Защото това беше преди 30 години, а това беше 85-6 година. Смятай за какво става. Когато сега се опитвам да наредя пъзелът и всъщност това, което разбираме, че Бог ви е употребил в това време, защото знаеше, че комунизъма трябва да падне, но просто някой трябва да се моли за това.
Да. Бог използва хора. Бог използва хора. И това е, когато имахме ваканция или почивка, отивахме в някоя планина, в някое село, в някоя хижа или в някое селце и прекарахме времето си тия младежи в пост и молитва и ходатайство за България. А по това време, ако кажеш на някой комунизъм ще падне, като пророческо изказане, какво ще ти отвърне? Явно, ако го кажеш. Така явно пред всички. Да. И може да те приберат някъде на топло. Зависи на кого го казваш. Най-малко ще помислят, че нещо не си вред. Или нещо да сказат ти хлопа. А най-вероятно сте изговаряли комунизъмът ще падне там на планината в молитвената стаичка. В нашата група го говорихме и го вярвахме и го прокламирахме. И се случи. И се случи, което беше невероятно преживяване. А сега точно момента, в който се случва, какви са вашите спомени? Какво стана? Беше невероятно преживяване, да видиш как всъщност молитвите ти Господ ги използвал като градивен материал да постигне това, което всъщност ти е дал като мечта. Така. Едно от чудесата, които сте мечтали да видите. Ето, това е домашната група. Това е в село Мърченик, където бяхме на пост и молитва, 15 дена. 15 дена на вода. 15 дена само на вода. На пост, вода. Но тук изглеждате хубави, красиви. Ние сме единствените семейни тук. Ето го нашото бебче Давид. И пастор Иван, той тогава беше младеж, още не беше семейен. И той си слагаше... 89-та година, точно преди да падне комунизма. Да, точно. Вие на това място се молили, виждам там Библията, едно красиво цветче сложено. Декорирали сме до застилка. Тогава толкова. Красота. Но и си слагахме малко сълчица във водата. Това е нормално за соли. Това беше. И ви казвам, толкова такъв глад за Господа, такава жажда за чудесата, за знаменията, за живота, който е описан в Библията, да го видим е реален сега. Споменахте, че не сте били сами през това време на молитва в това място, само на вода. И казахте, че пастор Иван Хасарбасанов, сестра ми Габриела Хасарбасанова, и сестра ти Лигия Младенова, Петю и Мими. Те в момента не са в България, те живеят в Австрия. Те са пастори в Австрия в момента. Да, те също са наши приятели. Мими се спаси чрез свидетелство на моята сестра Габи, благовествала, Петю от Пловдив, и бяхме така една прекрасна група с невероятни младежки спомени. И сега, преди време, пастор Иван ни събра в София всички. И даже на Лигия сестра и Рут дойде от Америка с мъжа си, Маринка от Пловдив, толкова много хора. Най-интересното е, че всички тези младежи, защото тогава бяхме младежи, само ние бяхме семейни, но бяхме млади хора, всички те са пастори в момента. Всички тези хора са служители и пастори станали. Какво бихте казали относно пастор Иван и Габи Хасарбасанови? Те са уникални личности. Аз го помня преди да дойде в София, защото той е от Бургас, а пък ние всяко лято ходихме в Бургас с родителите си. И ми казаха, това момче е пред в консерваторията ударни инструменти, така че той ще дойде в София. И аз викаме и тъмън ще станаме приятели с него. Още не се познахме. Когато той дойде да учи в консерваторията с ударни инструменти, тогава ни се запознахме и тогава почнахме тези молитвени събрания и тази група. Той винаги е бил изявен лидер още от тогава. И даже имаше една смешна история. Точно на това място бяхме събрани в село Мърченик. Ще много интересно. Точно това исках да питам. Някаква си история. Няма ли там на това място? Смешна история. Брат Петю спори с Иван за някаква духовна тема. И вика, брат, как? Така е въртиш тази Библия, така е въртиш, все прав излизаш. Как ли вика става тази работа? Той имаше способността да убеждава и да доказва от словото, че всъщност това, което казва, е библейско. Нали? Да. Аз имах едно интересно преживяване с него точно тогава.
молиме се, аз го чувам как той се моли худа тайса в другата стая и в един момент казва: Святи Дух, аз ти заповядвам да извършиш делото на съживление в България. И аз викам: брадър съвсем отиде, защото ние така си казваме, брадърче, така си казваме. Той почна заповяда на Святия Дух, малко прекали, нали? И после го викаме: брадър, ти май малко прекали си, тук да заповядаш на Святия Дух да осигури съживлението в България. И той тогава ми извади стих от Исаия, където казва: за делото на ръцете ми заповядайте ми. И аз видях, че също той е прав. И това е за изпълнение на Божите планове на мене. И това ме шокира, защото аз не знаех, т.е. не бях минал през този текст. Така че заедно сме израствали. Бог ми даде на мен откровение, споделя го на него откровение или пък на другите. И така сме израствали заедно. Беше уникално време. Определено имате история за разказване. А ти с твоята сестра? Габи, тя е по-малката сестра и винаги беше с мен на младежки, на църква. Когато Милко ни изпращаше, тя беше винаги с нас. И така си израснахме. Да. И в младежката група Габи, Лигия, сестрата на Лигия Рут, Мимето. Мимето се спаси чрез Габи. После и родителите, и майката на Мими се спасиха така и дома. И просто това бяха едни години, в които, знаеш ли, точно като падна комунизма, нещо стана в духовната атмосфера на България. Една еуфория обзе хората. Една усещане за свобода, че те вече, защото те на времето не даваха и на православна църква да ходят. Нали, не само на евангелските. Да. Православните църкви бяха... аз си спомням на Рождество Христово, ние имахме така коледуване правихме, т.е. младежите от църква обикаляха по християнските домове и пееха рождествени песни и така веднъж след едно коледуване решихме: айде да идем на православна църква. И стойте, гледай, една полицейска кола пред православната църква и ни събират паспортите да проверяват кой ще влиза в нея. Така беше. Така беше. И дата на тази група е уникално. Ние това приятелство и сега ни държи. Толкова откровения. Знаеш ли, днеска, когато записваме това предаване, нали мога да кажа, че е специален ден, защото е рождения ден на моята майка, а тя преди 2 години и половина си замина. Отиде при Господа, много неочаквано. Човек, който винаги ме е насърчавала, винаги ме е издигала, винаги ме е подкрепяла и винаги е с мене. Тя и сега винаги е с мене. Та, когато тя почина и трябваше да проверявам багажа и нали, да оправям вещите й, попаднах на един мой тефтер от това време на групата. Мисля, че 86-та година пишеше на тефтерчето. Да. В което съм си записвала, аз съм забравила въобще за това тефтерче, в което съм си записвала слово, което Бог ми е говорил, когато сме били в молитва. Да. Бог ми говори, ние тогава си записвахме. Ако някой просто всичко се записваше. Имахме си така изградена навик. Аз в това тефтерче съм си записвала слово, думи от Бог, които Той ми е давал. Дали за мен, дали за приятелите ми, дали за Милко. Даже това е още при да се ожениме. Отварям това тефтерче, Митко. И ако искаш ми вярвай, с Милко чета и почвам да плача. Ами всички тия неща, които Бог ми ги е дал тогава, 90% от тях са се случили буквално години сега. След това. Вау! Разбираш ли? Аз бях в недоумение. И даже на Рут, защото за Рут имах едно конкретно пророчество тогава и съм си го записала. И когато го видях и знам живота и сега, че тя е в Америка, че тя е женена, че тя е така. Това беше просто, че тя ще жени за американец. Да, за американец. Тя тогава въобще не е имало такива. И се свързах с нея и със сестра и го прочетах. И казах, представяш ли, с това Бог ми го е дал, еди коя си година, защото всичко е записано в тефтерчето.
А сега вече е история. И беше уникално да видиш неща, които аз бях забравила в този тефтер. Много е важно подобен момент, защото те връща отново в нещата, за които ти си се молил, ти искаш от Господа. Истината е, че ги забравяме. Когато Бог ни ги даде, ги забравяме. Приемаме ги, хубави са и ги забравяме. Дори и аз до ден днешен казвам на хората, пишете си за това, което се молите. Пишете си. И не, че ще се сбъдне, защото си го написал, но ще дойде момент, в който ти ще го отвориш, ще го видиш и когато го прочетеш, ще си с едно определено сърце пред Господа. Абсолютно. Аз даже в този момент много се молих, защото когато мама Таня почина, аз бях загрижен как Силвието ще преживее нещата и се молих Господ да направи нещо. И действително този тефтер ни помогна Силвието да вземе стабилно, да мине през този труден момент за нея и да се отдаде повече на Господа, вместо да позволи на нещата да я разколебават. И това изигра голяма роля и виждам дори в това Божия пръст, нали, как тя беше насърчена, защото тя има изявено пророческо служение и сега чрез този тефтер тя е насърчена да продължи да развива талантите и дарбите, които всъщност Господ е дал. И всъщност виждаме, че те са функционирали. Просто трябва да ги изобновим още повече с по-голяма ревност. И аз съм много благословен, защото тя тогава запали много сериозно и е още по-въвлечена в призванието, в служението, което Бог ти е дал. Така че това е много специален момент. Бог знае какво да употреби и как. Абсолютно. С какво бих ви насърчил в момента след тези прекрасни истории, които слушам? Мисля, че тези хора ги познавате. Здравейте, милички, от нас. Много се радваме да ви поздравим, да имаме тая прекрасна възможност. Изненада твоята любима и единствена сестричка. Защото нямаш друга. Обичаме ви много, мило семейство. Много сте скъпоценни за нас. И искам в този момент и в тази изненада за вас просто да ви кажа, че безкрайно много ви обичаме. Толкова сме благодарни на Господа, че ни е свързал и по роднински, и в духовен аспект. Ние сме заедно и това е много силен момент за нас. Обичаме ви безкрайно много. Обичаме ви, пастор Милко и пастор Силвия. Много сте ни на сърце. Имаме толкова много хубави моменти заедно и първо като младежи в времето на тайната църква и на подземната църква, на тайните домашни групи, след това меричлери и разни сливенски такива премеждия, там срещи с конвоите на Надежда ли какво беше, Джони Нойер, като идваше в България от Дания. Всъщност много е трудно да съберем всичко. Абсолютно, няма да може всички спомени да кажем, но аз просто това исках да кажа, те са толкова много, но и вярваме, че ни очакват още много такива, докато сме на тая земя и служим на Божието царство и планове и намерения на нашия скъп Господ и Спасител Исус и ще продължаваме на небето. Това, което искам да кажа, че времето за нас, те, които се обичаме, на земята никога няма да не стигне даже и 120 години. И затова е хубаво, че на небето ще продължаваме да се обичаме, да се радваме един на друг и да се радваме на вас. Много. И хубавите неща, които идват тепърва на земята, а след това и на небето. Да, в момент се сещам за една случка заедно. Имали сме безкрайно много, но се сещам за една. Пътувайки заедно за Швеция за конференция, имахме традицията всяко лято да ходиме на конференция в Швеция. Много яко беше. Да, бяхме с буса, всичките натоварени. Вие 3 деца, ние 3 деца, всичките натоварени. Един бял Мицубиши, 300 или колко. Запалени, млади, щури, диви. Имаше с нас още едно семейство, пастор Несторов от Пловдив. И тръгнахме ние, както се казва, 3 дена път с камили, нали, за да е по-евтино, по-дългия път и така. Важното беше да стигнем там и да чуеме Словото и това ни беше главната цел. И естествено с децата, никога децата не са били пречка, напротив, те са били винаги благословения заедно с нас в служението, в това, което правим и аз съм щастлива за това, за вашите, за нашите деца. Та като пътувахме, в един момент спираме за почивка, така ли беше?
И пастор Несторов казва: какво правите, бе, хора, какво е това? И ние се чуем какво става. И викаме: защо? Какъв е проблема? Ами вика, от 2 часа децата отзаде хвърлят някаква туалетна хартия, вика, и замерват върчи по автобана туалетна хартия. Изглежда, вие не ги забелязвате. Много сме се смяли. Да, това беше факт. Ние после го разбрахме, че туалетната хартия изчезна всъщност. И бяхме тръгнали в буса, може да намериш туалетна Остават хартия. следа по пътя. Да. Туалетна хартия, колела, гърнета и на всяка спирка един е на гърнето, другия кара колело. Трябва да изразходват енергия. Много бързо караше се едно, има знае, че има 2 минути, да, и го караше много активно. Много такива забавни моменти, в които сме имали невероятни преживявания. След това фериботи, колеме. И фериботи, да. Ето сега ми идват толкова много случки, но както и не може да кажем всички, да имаме много неща забавни заедно, и смешни, и сериозни, и се радвам, щастлива съм, че можем да бъдем заедно и да правим неща за царството. Най-доброто предстои. Да, така е. Обичаме ви много. От цяло сърце. И ние ви обичаме. Единствената ми сестричка. Много сме впечатлени от това, че сте направили това нещо. Знаех се, че ще стигнем до подобен момент, където ще разкажат определено една история с тях. И затова се погрижих да имате така едно насърчение от тях. Беше голяма изненада. Голяма изненада. И Елисавета има пръст в това, и то голям. Но ето и те потвърждават всичко това, което казвате относно църквата, времената и всичко това, което сте преживели заедно. Имаше една история, която е много силна за мене, защото по това време ние израснахме духовно. Да. Господ прати мисионери от Швеция, от разни други места, с които по времето на комунизма вкарваха литература. И те докараха книгите на Кенет Хеген, касетки на Кенет Копланд, на Тил Осборн, на Джон Остин, на Шамбак, на всички Божии такива големи мъже и служители по онова време, за които ние не бяхме чували преди това, но толкова бяхме гладни за Господа и за това да го познаваме, че тогава ние се запознахме с доктрината, учението за вярата. Какво е вярата, как тя работи, как да употребяваш, как да развиваш всички тези неща. Книгите на Кенет Хеген, Кенет Копланд бяха просто уникално нещо, което ни трябваше на нас, защото нашите пастори с най-доброто си желание да ни послужат са направили каквото са могли, обаче ние не бяхме наясно с вярата, че всъщност това са духовни закони, които ти можеш да задвижиш, за да се приближиш към Бога и да приемеш повече от Него и да имаш взаимоотношение. Иначе беше някакси много отнесено. Ако бабите се разплачат в църква, беше хубава църквата. Нали? Но това не е най-великото, което трябва да преживее човек. Тези книги, ви помогнаха да влезете по-дълбоко. Точно така. По-духовно. Докато слушахме сега поздрава на пастор Иван и Габи, аз се осъзнах, че всъщност ние се познаваме от 40 години вече. Защото 84-та година се запознахме, сега вече 2024 година, това са 40 години от тогава. Имахме много интересни преживявания, защото тогава ние растяхме духовно и, както казах, докарваха мисионерите книги, касети, които ние превеждахме и ги разпространявахме на оризова хартия, на печатаща машина или пък на кастофон, правим записи и ги разпределяме. Някой път така отделяме някаква сума за Господа и вместо да се чуме къде да дадем десятък или нещо такова, тогава имахме, някой път правихме така, купувахме казетки и правихме записи на тия проповеди и ги разпространявахме, за да може да се разпространява Божието Слово. Един такъв случай имаше, когато едни мисионери, казват се Майкъл и Бенкт, ведемо, двамата идваха много често, още по времето на комунизма, с риск много пъти за живота си, някой път даже бяха бити от комунистите тук. Един път те идват с 2 турби с книги на Кенет Хеген, а точно по това време ние разискахме темата за вярата. И искахме да пораснем повече, гладни и жадни за Бога, да научиме повече. И точно тогава те носят точно така литература, която на нас ни трябва, защото ние общувахме помежду си за какво става дума и къде се намираме. И те носят така литература и влизайки в България я конфискуват на границата. И те идват, защото са дошли в България, отиват на Златни пясъци са били тогава на хотел и влизат
беше лятото, влизат в морето и почват да се молят на езици и викат: Господи, какво да правим? Дойдохме тук, пък те ни издаха всичко, за което бяхме дошли. И както се молят, Господи ми казва: отивайте в Истанбул. И те, добре. От Златни пясъци в Истанбул. Отиват в Истанбул, без да знаят къде. Да. И таксито ги кара, вика: в кой хотел искате? Викам: карай на години по хотелите, аз ще ти кажа. Ние ще ти кажем къде да ни оставиш. И няколко хотела нямат усещане, че трябва точно там да бъдат. В един момент... Тоест те са тръгнали вече от Златни пясъци. Да, вече са в Истанбул и с такси търсят къде, в кой хотел да се настанят. Да. Без да знаят защо са там и точно къде трябва да отидат. Да. И Святия Дух в един момент казва: в това хотел трябва да отидете. И той казва: спри ни тук. Те казват: спри ни тук. Таксиметрът че да ги оставя. Да. Те влизат в хотела, остават си чантите и влизат в фоето и чуват за какво са тук. Следващи насоки, Господ им каже. Да. И в един момент един човек се приближава при тях и вика: вие християни ли сте? Wow. И те: да, учудени, не го познават ни нищо. И човека казва: преди години нещо, моя чичо донесе едни книги в къщи и Бог ми каза да ги донеса в Истанбул, че трябва да ги дам на едни чужденци. И вика: цяла нощ ги пренасва с едно магаре през планината тая литература и всякъде ви видях, знам, воден съм от Господа, ви ги дам на вас. И те направо шахна, в смисъл, какви сте тия работи. И той им дава 2 турби, нейлонови турби, прозрачни, със същата литература, която конфискуваха на влизане в България. Същите книги, те не са същите книги, но е същите... Също издание. Също издание, да. Концепция. И направо това такова чудо Господ прави и те вече влизат в България, дори даже не са се постарали да ги скрият. Направо си влизат без никакъв проблем, никой не ги е хванал, никой не ги конфискувал и ни ги донесаха тия книги. И просто чудото беше, че Бог видя нашия глад за Господа и направи такива чудеса, само и само да достави правилната литературата, правилното обучение, за да може ние да порастваме в Господа. Така че, ако ти си гладен и жаден за Господа, Господ ще направи и невъзможното, за да те снабди и да те изгради и да ти помогне да те води напред. Също беше също беше с Филип. Скопеца на етиопската кралица, царица, разсъждаваше в условието, как да разбера, като някой не ми го покаже. И Бог направи такова чудо, насочи Филип да продължи каляската, влезе при него, разбираше това, което четеше, така вие знаете вече историята. Скопецът взе водно кръщение и след това Божия дух грабна Филипа и той вече не го видя. Искам да кажа какви чудеса Господ прави, когато някой е гладен и жаден за Господа. Така и когато някой е на разположение. Ама къде сега да отивам? Аз в Турция, Истанбул, взеха ми книгите, какво да правя? Ами да си изкарам тук една хубава почивка в Златни пясъци и да се прибирам. Но това е когато е човек с цел, с жажда и знае, че това е което трябва да направя. И чудото за тебе всъщност е, че те успяха да вземат книгите и да ги донесат, но чудото за мен е, че тази история е разказвана тук на това място след 40 години ориентировачно. И ще продължи да се разказва, за да може вярата на хората да се надига, да се умножава. Абсолютно. Бог върши чудеса, защото Бог е чудесен Бог. Ние живеем в най-славното време, защото Словото казва, че последната слава на Божия дом ще бъде по-голяма от предната слава. Така че всички чудеса, които сме видяли в Библията, написани и описани, и преживяли героите на вяра и така нататък, ще ги видим в двойна мяра. Ще ги видим в много по-голяма степен. Амин. За тия, които са гладни и жадни за Господа. Точно и вече всичко въпросът е: какво е твоето сърце? Ако някой иска да разбере каква е мярката, с която може да се приближи при Бога и кое е фактора, който може да направи Бог да се изявява в живота на човек и какви чудеса ще преживее и така нататък, мярката се определя от твоят глад на сърцето ти. Амин. Нашето отношение е единственото нещо, което отключва или заключва цялата Божия сила, която е вече на наше разположение. Амин. Затова казваме колко е голям съдът ти. Колко разшири съда си, понеже според това, което искаш, това и ще ти даде. Така е. Абсолютно. Какви отворени сърце сме пред Бога. Спомням си една история с Райхард Бонк и той разправяше на една от евангелизациите, с милиони се спасяваха.
една 80 и колко годишна, 9 годишна жена или колко беше, се е спасила и отива при него и плаче. Вика, защо ли дойдохте по-рано? Целият ми живот отиде в суета. А чак сега, вече на тая преклонна възраст, 80 и колко години, аз сега осъзнавам, че има Господи, че мога да дам живота си и въобще да направя каквото мога да направя, ще го направя, разбира се, но тя просто плачела и Райхард Бонке казал, Господи, какво да й каже? Смисъл, искал да я утеши. Да. И усетил Святи Дух да му казва, кажи, че Господ ще измери не дължината, а дълбочината на твоето взаимоотношение с Бога. Така че никога не е късно човек да каже, вярвам, че има Бог, искам да го позная, откри ми се, Господи, и аз съм Твой. Не дължината, а дълбочината. На взаимоотношение, с което ти можеш да влезеш и да имаш взаимоотношение. Истината, че няма таван на това колко високо може да си скачиш или колко дълбоко може да влезеш с Господа. Няма таван. Така е. Няма ограничения. Защото реално погледнато може хора да са имали дължина с Господа, но дълбочината да е била плитка. Точно. На брега и така малко да стъпи крачето в морето. Точно. И даже нашето дете Давид първи, който се роди, той беше роден точно преди да дойде промяната и съживлението. И ние сме го возили като пазарска чанта с нас на всички тия молитвени. Събота вечер отиваме цяла нощ молитва, той там, спи си и там, какво ще да кажа. Количката, имах си количката с всичко. Те колички с коша, които са и вътре пелени. То нямаше памперси по този време. Пелени. С пелените, с дрежките, млеката, храничката. И аз си го приспивах просто, особено на нощните молитви, събота през нощта, като се събирахме. Той си спеше там. Тя стаята беше от тия на времето така ги правеха, като искаш една стая да ти служи, да има функцията на две стаи, преграждаше с една секция и от едната страна е спалнята, от другата хола. Та по този начин него го слагахме за секцията, а ние в хола се молихме групата. Тогава и Пепи, и Румен Митеви участваха. Да, те бяха другото семейство и после ние с Милко като се оженихме. И всъщност той спеше Давид в количката, ние се молим, той си спи и така. Сме се притеснявали, че ще му шумим, че ще го събудиме. Той беше явно кротко бебе, и аз не знам, наистина кротък беше. Благодаря на Господа, да. Но с нас израстваше. Вие имате 3 деца, но знам и според историята, вие сте пътували в чужда държава с малки деца. Как се справихте? И историята е интересна, защото ние искахме да отидем на библейско училище в определена година, но не получихме визи. Тогава трябваше да имаме... Коя държава е това? В Швеция. Швеция. И багажа ни стоя на куфари много дълго време. След като почна библейското училище, ние се опитвахме чрез различни познати някак да се случи, но не се случваше. И в крайна сметка не успяхме да отидем на библейско училище тази година. Тогава имахме само Давид. Обаче през следващата година успяхме. Но аз тогава вече бях бременна и с Бети, Елизабет, нашето второ дете. И отидахме на библейско, там живяхме в една каравана, която беше вътре иначе направена с всички необходими неща. Двора на един от мисионерите на църквата беше тази каравана. Той в това време служеше в друга държава. Тези, които носиха книгите, за които говорех. Беше си предоставил дома и двора, и в дома му имаше настанено английско семейство, които също бяха библейски ученици, и ние бяхме в караваната в двора. Колко деца тогава? С Давид, и аз бях бременна. Бременна в караваната. И наложи се да се върна, да рода Елизабет в България за 2 седмици. Всъщност тя дойде за 1 месец да роди. Да. И след като се роди 2 седмици след раждането, айде обратно с самолета. Да. С 14-дневно бебе пътувахме обратно с самолета за Швеция. Стюардесите не бяха виждали такова малко бебе и се суетяха покрай нас, дали имаме нужда от нещо.
Тя беше много кротка. Особено за онези времена. Да. За онези времена българите с тяхните суеверия, че една родилка не трябва да стъпва на земята 40 дни. Имаше такива, да. Че кажи, в библейско училище отивам. Къде отива тази жена с това дете? Да. Ние разбивахме всякакви такива критерии за време. Трябва да пада, истината. И там аз нямах право. Аз ходих на библейско училище, но реда беше такъв, че бебето трябва да пази тишина. Ако тя се разплаче, аз излизах от стаята и не можех да вляза, докато не приключи урока. И оговаряхме моята майка да дойде да помогне да гледам Елизабет, докато ние сме на лекции. И тя си уреди. Всъщност така стана, че само една седмица ходих с Бети на библейско училище. И след това мама дойде, тя си взе отпуск и дойде всъщност за 3 месеца и я пое. Да помогне, да. Беше жертва за вас? Беше жертва и за нас, и за майка. Беше ли лесно като изцяло? Значи не е било лесно, обаче ние не сме го считали толкова, че правим някаква жертва, защото той ни беше толкова в сърцето. Ние всъщност отидахме да станем служители в това библейско училище. Не отидахме просто да учиме. Така и да. Предполагам, всички са отишли там за служители или? Ами, нямах това усещане за начина, по който хората се подготвяха. Защото ние, като минава лекцията и урока, ние си записваме. Аз си записвам, Силвито записва и вкъщи наотделно правиме комбинация между двете записки и правиме нов запис на всички уроци. За да може да приготвим учебници, с които ние да преподаваме после, когато започнем служение в България. Така че това не беше отношението, с което ние сме правили всеки ден двойна работа, бих казал, за да може да имаме книги, с които да обучаваме. А разлика в библейските училища тогава и сега има ли като изцяло? Или в студентите? Какво забелязвате вие? Много дисциплина се изискваше тогава. Не можеш да закъснееш така. Имаш там някакъв лимит за закъснение. Ако не влезеш в това време, пропускаш урока. Какво би научил човек това нещо? Ами дисциплина, навици. Характер. Това е най-важното, защото когато изграждаш характер, той се оказва, може би, най-важният фактор за това да овладееш талантите и дарбите, които Господ е дал на всеки. Ние може да видим в историята, че много Божии служители не са успяли да обуздаят талантите и дарбите, които Бог им е дал, и те се избивали поради липса на характер. Така че това е основно важно. Господ изгражда нашите характери. И въпросът е да осъзнаем, че всъщност дори одобрение от Бога характер ни е подарен в лицето на плода на духа. Това е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милост, милосърдие, вярност, кротост, себеобладание. Тези неща вече са депозирани в нас и това е Святи Дух, който дава този плод от нас, ако ние му позволиме. Това е ключа там. Точно така. Ако ние му позволиме, това означава, че характерът ти е така настроен, че ти си решил да вървиш с Господа, защото Словото казва, ще върват ли двама заедно, ако не са съгласни? Няма да върват. Така и със семейството, така и между тебе и Господа. Така, че вярвам, че това отговаря на много въпроси, които най-вероятно хора са се питали. Правилни навици. Защото мотивацията те води до един момент. Обаче, когато вече не си толкова мотивиран, ти продължаваш да вървиш напреде поради характера и навиците, които си изградил. Много интересно. И т.е. библейското училище в едно определено време отварят вратата, затварят вратата. И това трябва да те научи на навик. В тестовете дори имаш... Трябва да питате, прочете ли тази книга? Аз не мога да, като християнка, да отметна, че съм я прочела, без да я прочета. Което означава, че колкото и да съм уморена с децата, с всичко, аз трябва да намеря време. Дали ще си го взема от времето за губене на време, или от времето за сън, или от времето... Там нямаш такова. Да си прочета книгата. Това ми хареса, казваш, трябва да намеря време. Не да ми остане, или не всъщност времето ти с Господа е скъпото време, което ти трябва да намериш. То е приоритет. То трябва да е приоритет. Защото викаме към Бога и плачеме на Бога, когато сме в нужда,
когато сме в депресия, когато сме в проблем, когато сме в болест и забравяме Бог през останалото време. Бог не е лекар, при който ходиш само когато си болен, а взаимоотношенията с Бога са нещо, което се гради. Амин. Защото ти, ако не депозираш в себе си достатъчно слово, да нагнетиш достатъчно духовна сила в себе си, в труден момент няма да можеш да реагираш както трябва. Така и да си грабнеш победата. Аз винаги казвам, че много често правиме Бог като онези приятели, които ти звънят по време на нужда. Да. И не искаш да му откажеш, но си казваш вътре в себе си: сега ли намери да ми звъднеш? Колко повече Бог поради неговата милост не го прави с нас. Но много често ние се намираме от страната, на която му звъниме по време на нужда. Нека да прославяме Бог в добрите ни времена. Защото когато са трудни, определено тогава отново ще го потърсиме и ще имаме нужда от Него. Но се нуждаем от Бог повече в добрите времена, отколкото в лошите. И това е характер, това е начин на вяра, това е отношението си. Аз мисля, че България минава през такъв тест в момента, защото в днешната действителност няма нищо общо с действителността, в която ние бяхме по времето на комунизма. Тоест имаш напред, че християнството не е това, което беше преди. Да, сега е много по-лесно и не ти коства толкова да имаш това, което би искал да имаш с Господа. Защото може да отидеш в YouTube да си пуснеш проповед на който искаш. Да. Може да гледаш, която църкваш ти харесва от къщи. Нали? Да. И много християни играят тази игра сам вкъщи. Тоест, има такъв филм, сам вкъщи. И не ходят на църква и си гледат по интернет. Аз го правя също, не заменям общението, което една овца няма да бъде овца, ако не е заедно с стадото и с пастера. Така е, абсолютно. Аз също една смешна история. Една жена отишла при Кена Хейн и казала: много искам да пея във вашия хор. И той е питал: а ти от коя църква си? Аз съм, викам, от Вселенската църква. Той каза: ти да пееш тяхния хор тогава. Смисъл. Няма как да пееш Вселенския хор, защото трябва да си реално свързан с някакво тяло. Реално имаш връзка с брати и сестри, нали? Слава Богу за технологиите, ние ги използваме оптимално. Аз не съм против това абсолютно. Но личното общение т.е. общението с брати и сестри реално в Божий дом и личното общение с Святи Дух нямат заместители. И това, което иска да кажа отдеве, че в момента България е под изпит. Да. За това с какво сърце човек ще откликне на Божите неща. Защото има и такава притча, Исус казва, нали, господаря направи сватба на сина си, смеси виното си, закла животните си и казва: елате на сватба, всички, които сте поканени. Обаче те се занамериха поканата. Един е казал: жених се, не мога да дойда, купи си 5 чифта волона, ще ходя да ги пробвам, купи си нива, ще отида да разгледам, считай ме за извинен. И всичките казаха: считай ме извинен, обаче всъщност пред господаря това не беше извинение. И не беше достатъчно извинение, защото помислете си какво Бог е дал за нас и с какво сърце е инвестирал. Mm-hmm. Живота на апостолите и пророци в старо време. Тяхният живот беше инвестиран, за да дойде нашето време. Така е. Говорим относно Йоан 3.16, но преди Йоан 3.16 е имало... Всичките, за да може да дойде Исус, трябвало да има Божии хора, които да запишат Словото, да. Така че да достигне до толкова капацитет Слово, доставено чрез пророци на земята, за да може Христос реално да се роди във вид на Божието Слово, като тяло да има на земята. И след това Бог ни е дал църквата, Бог ни е дал Сина си, Бог ни е дал Святия Дух, Бог ни е дал църквата, в която да общуваме. Бог ни е дал пасторите и служители, защото те са дар от Бога към църквата. Mm-hmm. Много малко вярващи разпознават, че пастора е дар от Бога за тях. Мисля, че това е за следващият подкаст. Защото навлизаме наистина в теми, които са супер много интересни и бих искал да ги слушам. Стигаме до там, вие сте в библейското училище, в един определен момент се връщате. Да. Когато се върнах от библейско училище, знаех, че трябва да ходя на работа и да служа в Божия дом. Това беше бетон. Знаех, че това трябва да го направя. И, къде в Варна, в София? В София. Ние София. Софиянци. Да. Аз съм софиянец, там съм израснал.
И там служих в църквата, водех домашните групи и мисиите на църквата по това време. 93-та година, 4-та година, това е което правих в църквата. Отговарях за домашните групи и за мисионерските пътувания. С моята сестра се грижихме за детската градина на църквата. Какво означава това? Това не е неделно училище. Това е детска градина, в която децата на библейските ученици, които са 4 часа или 5 на библейско училище, ние се занимавахме с тях. Това бяха деца... Специфично служение. Да, това си е детска градина. Това бяха деца на различни възрасти. Там си хапваха, пишехме домашни с по-големите, пак имахме си духовни тематики, разхождахме ги, правихме им излети, какви ли не неща. Но интересното е, казвам, че със сестра ми го правихме и двете бяхме с малки деца и се редувахме. И когато аз бях да служа, тя гледаше двете деца. Когато тя беше да служи, аз гледах Гого и Бети. Когато аз служих там, Габи гледаше Бети и Гого при тях. Беше интересен момент, защото жена ми отива да се грижи за детската градина на библейското училище, а пък аз взимам Бети като бебенце в едно кошче в колата. Аз карах такси по това време, като работа. Иначе в църквата служих. И кошчето в колата? Точно така. И тръгвам да го карам в един друг далечен квартал, където живее Габи, сестра й, за да може тя да я поеме през тия часове. И някой път се случва, когато аз по пътя хващам клиенти. И смятай, значи, някакъв таксиметърджия кара бебето си, новородено бебе в колата и кара клиенти. Те сега не разбират, че аз ги вода да остава някъде, ма може да си представиш. Ма сега не знам колко хора биха направили такава жертва и да имат такова настроение в сърцето си. Жената ходи да се грижи в църквата за децата, аз с таксито карам едно бебе някъде по кварталите, за да го предам на сестра й. И така сме живели. В момента имам желание, но не мога. Да. Ако някой го прави, да пише в коментарите. Добре, ще се извиня, но не мисля, че някой... Да. И това просто показва с какво сърце ние сме служили на Господа и сме били гладни и жадни. В момента пастирувате Християнски център Варна. Можете ли да разкажете малко повече относно началото? Абсолютно. Значи, аз, както казах, вече работех такси и докато карах таксито си, усещам, Свети Дух ми казва, трябва да ми служиш на друго място в България. И сега това беше странно за мен да го чуя, но Господ ми го говори. Тогава казах, Господи, добре, но първо трябва да говориш на жена ми, защото трябва да сме в съгласие, нали? Смисъл, не мога да се издръгна чоколата и да се преместя някъде, защото ние очаквахме трето дете тогава. Това беше 94-та година вече. Да. И ние тъмън си бяхме обособили вече нашия двустаен апартамент, наша собственост. Очакваме трето дете и изведнъж ще хода някъде и аз не знам къде. Някъде в България. Да. Като трябва да служиш. Перспективите са много интересни, защото баща ми вече от няколко години в Америка и много искаше да ни покани там и даже той ни пращаше специални покани, с които можехме да станем американски граждани. И даже на 2 пъти в нашия живот специално писмо от Американско посолство бяха пращали до нас, вика, елате да си вземете американските визи. И аз тогава казах, Господи, в смисъл аз съм дошъл тук да служа, не си ме пратил в Америка и затова на 2 пъти отказвах. Нали? Това е вече малко по-късно, но вече бяхме тук. Но мисълта ми, че тази опция да отидем в Америка си беше реалност. И както си карам таксито и Бог ме каза, трябва да ми служиш на друго място в България. И аз в моята глава беше последното село, за което може да се сетиш. Може да бъде. Това беше отношението на сърцето ми. Готов съм да отида. Викам, Господи, трябва първо да говориш на жена ми, защото очакваме трето дете. И тогава той ми каза, замия със себе си на една мисия и аз ще й говоря. Ма това вече този разговор се случва в няколко седмици вече. Аз си говоря с него, нали, защото като и казах идеята, какво Бог ми казва, тя не беше много щастлива. В него момент чу Бог в
сърцето, в ушите, като глас или? Като мисъл в умът ми, която ми го казва Господ, а не от мене, защото това не е моя мисъл. Мисъл, породена от Святия Дух. Да, просто той ми казва и аз го чувам в главата си, в сърцето. И знаеш, че е той. Да. Когато Бог ти говори, знаеш, че... с него и почнах да научавам неговия глас, как той говори. Дори някой път не е логично това, което ти каза, обаче като знаеш, че е той, имаш и доверие да му се довериш и да направиш крачка на вяра, която всъщност, нали, по-човешки, нали, не е нормално да направиш така крачка. И аз реших да взема с мен една мисия, ходихме до Трявна. Но тя беше ли съгласна? Ти и казваш? Аз си казах за идеята, че Бог ме води натам, но тя не беше много щастлива по факта, защото все пак... Добре, преди мисията в Трявна, идва съпругът ти и какво ти казва? Ами аз просто го бях отхвърлила като... В смисъл, той ми го казва и аз си казвам. Ще се забрави. Да. Във времето. Няма много да. Децата ми са тук, сега чакам още. Някакси не ми беше... Не го взех много насериозно тогава. Защото хората понякога казват много неща в добри намерения за нещо, но после, нали, се променят нещата и може би точно по този начин беше първичното приемане на това, което той ми каза. Ти ги виждаш нещата от майчин инстинкт, от съпруга, която иска да задържи семейството в правилна посока. Правилно имам на предвид, най-вероятно сигурност, да, това, което... И тръгвате на мисия. Беше само за един ден. Отивахме до Трявна, проповядахме там при пастор Пейчо и се върнахме. С една кола и с приятели. Да. И на връщане преживяхме всякакви истории. В един момент, аз съм вече на Витиния, нали, вече много близко до София и се осъзнавам, че съм си забравил документите. И аз трябва да се върна пак до Трявна. През нощта. Защото без документи аз не мога да карам такси. Карам такси. Аз съм самия без документи тогава. Беше много смешна история. Върнахме се, взехме сигите, едни смешни моменти станаха. Да не губа време да разказвам смехориите, които станаха по пътя. Обаче, какво направи Господ? Бог направи чудо и си го каза, нищо не ме задържа повече в София, готова съм да отида където Господ реши. Трябва значи един ключов момент за Варна. Да, така. Господ така го направи, го потребил и тогава вече ние казахме на пастор Георги по това време, че вече сме готови да отидем където той каже, защото аз исках, това беше много важен момент за мен, аз исках да бъда изпратен. Аз не исках да си дигна парцалите, образно казвам, и да отида някъде, където, нали, Господ. Да, но чакай малко, ти чу, нали, глас от Господа, Бог те праща. Да, но аз вярвах, че трябва да се спази духовния ред, да бъдеш изпратен от властта в църквата, от духовна власт, от пастор. Усети го, че е важно, защото знаете, всеки си тръгва, когато си иска от църква, отива където си иска на друга църква. И това не е Божия начин за растеж на тялото Христово. За съжаление, повечето църкви така са родени. Чрез някаква форма на бунт или отделяне, пук някакви нареднени взаимоотношения. И това не е Божия начин. Трябва да бъдеш изпратен, което е... по този начин аз исках да си гарантирам, че постъпвам с правилни библейски принципи, които ще ми помогнат служението ми да бъде правилно устроено, да няма грешка в мотивацията, в методите, в начина, по който подхождам. Затова беше важно за мен и казвам, ти ще ми кажеш тогава къде да бъдем изпратени. И той тогава каза, ми ще отидете във Варна, защото църквата във Варна беше започната от нашата църква в София, 1992 година. И вече става 95-та, но няма кой да се грижи за нея, защото изпращат мисионери за седмица-две или там колкото може. Имаше един мисионер от Швеция, който беше поел ангажимента за църквата за една година, но той трябваше да се прибира със семейство си. И всъщност нямаше кой друг. И фактически можеше да отиде той, който е свободен, който го желае, който е приготвен, който може да се отдели и да направи тази жертва. Много интересна тема подхвана. И ще си го запиша аз следващ подкаст, заедно с другата история, която подхвана. Пристигате във Варна и какво се случва? А ние пролета се преместихме, 95-та година пролета дойдохме. С третото дете? Трето дете беше на път, а то се роди на 25 юни всъщност.
малко след това. Виктория се роди на 25 юни, а първото ни дете трябваше да бъде първокласник точно тогава. В смисъл, това е голямо събитие за... Да. Само да вметна. И докато аз раждах в Викито в София в правителствена болница, Милко беше с Давид на изпит за първи клас, защото искахме Давид да влезе в училище с английски език. Тъй като той на библейското, като бяхме в Швеция, с англичанчетата и с другите деца беше почнал да говори малко английски, малко шведски, български, може да ти спретне едно изречение с трите езика, точно думички. Много така беше тръгнал езика и аз исках да използваме този моментум и да намерим училище с изучаване на английски. Единственото училище по това време във Варна беше в Цветния квартал. И ние го бяхме проучили и това училище имаше изпит. И децата се явяваха на изпит за първи клас и разбрахме, че деца се готвят по 1-2 години, за да се върнат на този изпит, а ние така си дойдохме и решихме, че искаме да го запишем там. Сега да разбера още едно свидетелство ще помъкнеш. Аз раждам в София, а той дойде с Давид във Варна за изпита. Всъщност аз бях на раждането в София, но тя трябваше по-рано да бъде там, за да може да се подготви за раждането, така че докато тя се подготвяше, ние сме на изпит тук. И момчето се справи прекрасно, в смисъл беше много... Даже го избраха да каже стихотворение през цялото училище за на английски, предполагам. На български. Ама вече като добър така оратор, в смисъл даваше му се да говори. И все пак баща му. И така, фактически роди се нашето трето дете, върнахме се тук и поехме вече служението от тогава. Вау. И така колко години? Значи до година ще станат 30 години. До година 95-та година, сега сме 2024-та, значи до година ще станат 30 години, откакто сме дошли във Варна. Единият от тях опира пушка в главата на моята дъщеря. Нападат ги в фоето на хотела. Тя само каза вау, спокойно. Както си чистих с прахосмокачка в хола, дойде върху мене силно нудене да се моля за живота на дъщеря ми и зет ми в Южна Африка. Ние се гордеем с вас, много ви обичаме от Южна Африка. Това е Виктория, за която говорим за сега. Какво би казала на нея в момента, споделяйки тази история? Че Бог винаги се грижи за нас. И независимо през какви трудни ситуации живота ни изправя, трябва да знаем, че Бог е до нас. Как си чува Божият глас? Когато усетя, че Бог иска нещо от мене, аз знам, че трябва да го направя и нямам и 1% съмнение. Не трябва да забравяме, че всяко нещо, което си мислим, че е глас от Бога, дали е в умът ни, дали е в сърцето ни, трябва да бъде преценено дали то е спрямо Божието Слово. Но вече го разпознавам, защото познавам Словото и въпрос на познаване на гласа. Слушайки касетите на Кенет Копланд и виждайки, че той слуша Божието Слово постоянно, аз реших да запиша Новия завет на касети. Станаха 14 90-минутни касети, но толкова се събира целият Нов завет. Вярата е даване твърда увереност в неща, за които се надяваме. Убеждение за неща, които не се виждат. За кои неща се надяваме? За възкресението на нашите тела.